Уважаеми зрители, искам да бъда оптимист, затова за втори път тази вечер ще ви кажа Пролете. Айде бе, Евгений бе, айде бе. Какво ми свириш с уста бе, ти свириш? Бе, какви сте романси бе? Пролете искам, Пролете. Ти си не познаваш песни. И романси. Няма ли това? Айде да пекне слънце. Окей, не го чух. Искам да кажа, че Пролете, не искам с разни чалгаджийски номерца да ми излизате. Искам Пролете пред класика на Вивалди. Горки Антонио. Той е знаел как да изглежда Пролета в неговата музика. А не като той е видински тука. Че... Дори и Вивалди не пожалих тебе. Вие учалкаджихте всичко, бе. И Вивалди не пожалих тебе. Заради вас не успявам да дръпна аз. Така е, 17 години сме заедно. Евгений, свири пъти като класик, завършил си консерватория. Мани го, той не е завършил консерватория. Това песен на Веселин Маринов ли е, че не можах да разбера? Какво? Петя Бояклиева и Георги Христов. Бъркам ги Петя Бояклиева и Веселин Маринов. Това е тара. Ми какво да направя? Пролете. С моми чешки усти, от чешки ръце. Обе, ти кога дойде при нас и кога заприлича на нас, бе? Що, какво ми? Мале, ти дойде отдавна, верно, бе? Ти, между другото, си над 30. Над 30. Добре дошъл. Добре заварил. Добре дошъл в клуба. В кой клуб? Клуба над 30. И аз съм над 30. Ти си над 30 доста. Да си жив и здрав и ти ще дойдеш. Живи и здрави. В другия клуб сме аз и Йотов сега само. Клуб. А оставете ме си направя анонса и да обява актьорите, бе. Добре. Адръс са възпитано, бе.